Не бе, от тук е. Мястото тук. То е същото да, ама не знам къде се свързват. Ако искаш оттам, няма. Тук имаме два много яки виража. Ай, кой е по-път? Къде? Ай. Аз видях, че го заобиколи. Що не казахте, че има нещо като стълбик преди този дръп? Аз видях, не видях. Въпросът, че малко късно видях. Ще стане, бабе. Много добре, много добре. Откопчава. Как ми се иска пак да го минеш. Едно някой да ми. Яват. Скокна ли? Защото За мен беше късно да решавам вече. Като го реших, че няма минавам, бях минал. Ето там няма много спиране. Те стълбички преди това. Сколько ще го взема, ама след това е проблемата. Да, той има време, като скокнеш, намаляваш, завиеш наляво. Аз ще я се удара. Той има 5-6 метра и повече. Ама ще викам.